При мен е в студиото Александър Иванов. Повечето хора го познават, които карат мотоциклети на писта и не само на писта. Това е сервиза с гумите, който прави възможно тези момчета да карат толкова бързо и на мен много ми се искаше да го викна тук Сашо при нас, за да ни разкаже кои са новостите, какво се случва, какво карат момчетата и така нататък. И за вас ще бъде много интересно. Здрасти, Сашо. Здравей. Как понася жегата? Този път е окей. Имаш ти доста тренинг, ходите на всички състезания на мотокроса, нали? Да. Да кажем на по-голямата част. На по-голямата От част. 2011 година. Да, 2011. Да, много години. Сашо ни спасява с невероятни гуми, от каквото имаме нужда. Много години вече. Това е факт. Добре, аз вчера бях при тебе. Тук съм направил някакво пазо няколко месеца. Видя ми се някакви нови гуми, нови кампаунди на Dunlop. Всъщност основно Dunlop карат момчета, нали? Ами, да. Пистовите. Да. Основно Dunlop. Преди Основно Dunlop. и Pirelli караха, но в в момента така голямата част е на Dunlop. да. Добре, айде да почнем. Преди малко гледахме F600. Не бяха много участници, но стана хубаво състезание. Доста хубаво състезание. Нямахме инцидент. Което е най-важно. Да, нямаше инцидент. Айде да почнем сега, защото F600 са много хора карат на подобно ниво и подобни мотори на трагни и на пистите. Да. Искам да ми кажеш, тези момчета, с какви гуми ги обуваш? Какво ползват? Ами в 600 от преди няколко сезона освободиха, преди това се караше само с полусликове, така наречени. Да. Сега в момента може да се кара и с пълен слик и с полуслик. А полуслика, коя е гумата, която се ползва най-много? Полуслика е D213 на Dunlop. Да, D213. Така за сега все още е предпочитаната гума пред слика, нали? Да. Общо взето и така по-неопитните момчета предпочитат нея все още пред слика. Да. Какви кампаунди се ползват повече? Я ми кажи. Ами, при по-неопитните момчета, както е да речеме тук, общо взето предпочитат така малко по-твърда задна гума. Това? И повече кой номер? изкарва и двойка. Това е двойката. Да. Отзад, отпред? Отпред се също кара? е двойка. Двойка и отпред. Да. Това е най-ползваната гума така и Абсолютно. в серията И така да се каже, може Да. би и най-универсалната. и най-универсалната. Да. Серия също тази гума се кара, или? Серес, да. Също така. Ясно. Добре. А в суперспорта? Ами в суперспорта така вече се престрашиха няколко от по-бързите пилоти, ползват и сликове, ползват и по-меките смеси, но по-меката смес е съответно и за по-бърз пилот, за пилот, който така може да използва тая гума. Ясно. Малко по-трудно. Значи добрата гума, която върши страхотна работа, това е двойката. Да. Двойка предна, Общо двойка взето, задна това е и универсална човек рецепта. не греши. И това не е грешка, Да. това е добре. Общо взето не може Добре. да сбърка. Добре, ами я ми кажи днеска първото състезание, ти успя ли да гледаш нашия стрим в 300 случайно? Не си гледал? Не можах, защото... Добре, нищо, беше фантастично състезание, ще го гледаш после. Това е хубавото, че в YouTube това състезание Да. го има и всеки може да си го гледа, когато си иска. Там какво карат? Ами там по принцип Pirelli е така лидера, който... Така? каквото Какъв ползва. размер бяха? 300 там? са, предната е 110-70-17, Така. задната е 140-70-17. 140. Ясно. Да. Да. Но така предпочитанията са към Pirelli насочени. Pirelli. Да. Да. Добре, човек, който иска да си кара такъв мотор за кеф на писта, отиде на Track Day, при тебе с какви гуми може да го обуваш? Пак имаме и писта. D213, имаме и пълен слик. Да. D213 има и за Има и за 300, да. О, браво. Има и Браво. слик. Да. Моите впечатления от Dunlop са, че доста издържлива гума и доста може да се кара. Нали, ако не се рискува с много мек компаунд. Да, освен че е издържлива, така и доста, може би малко по-предвидима от прекия и конкурент Pirelli. Pirelli-то в един момент не ти казва какво ще се случи и го разбираш, когато малко може да се случи беля. Да, Докато също при Dunlop Dunlop е малко има така една предвидимост. Ясно, да. Аз също много харесвам и повечето от хора, които обучавам при мен, моето изискване основно е да бъдат Dunlop, защото е много предвидим. Фантастична гума. Да. Има доста дълъг живот. Тези гуми не са ефтини, знаеме.
Обаче, според мен, това е, може би, гумата, която възможно най-дълго време ще дава необходимото сцепление да си правиш Да. кеф на пистата или да си бърз, нали, зависи какво търсиш. Точно така. Добре, супербайк. Какви гуми? Супербайк Я ми е тук кажи. вече говорим за доста сериозни скорости, пилоти опитни и така нататък, така че тук ползват общо взето пак малко универсална рецепта. Предната е по-твърда смес, може би възможно най-твърдата. Отзад се ползва 0 или 1, не зависи от времето, от Пак пистата. за Dunlop говорим. Да. Добре, а отпред кой номер? Отпред е 3. Тройка. Да. Добре. Тази година излязаха нови компаунди, които те прекръстиха, да речем от 1, 2, 3, но имат един плюс, нали? Хората да не се чудат. Това са новите компаунди от 23-та година. Не е някаква... Аз това видях вчера при теб и ми направи впечатление. Това ми беше интересно, защото както и аз не съм ги следил тези неща, нали, защото ми е най-лесно да дойда при теб и ти да ми кажеш какви са новите, не да губа време да чета, да се чуя къде чета и така нататък. Знам, че при теб ще получа информация, от която имам нужда. Добре. Размерите виждам, че има 195 и 200 задна гума за големия размер за филедарките. 195 така остана по-скоро Track Day гума. Track Day. Да. И за така малко по-стари мотори, защото Ясно. не се карат всичките мотори, не са 23-та. Да. Но 200 на 70 е размера, който е... Това се ползва Да. масово. Това се ползва масово. Браво. Добре. Добре. Нещо, което аз забравих да питам или нещо да ни разкажеш интересно. Освен, че имате страхотен бокс, за съжаление нямаме камера хората да видят как се постарали с машините вътре, с гумите, как са подредени. Има мокри гуми, както винаги, има доста донесени. Общо взето имаме невероятен сервис, прави Сашо тук. Независимо, че нивото на шампионата не е от най-високите, ние знаеме поради какви причини. Те са обективни, но сервиза ни с гумите е фантастичен. И това е много готино за всички, които искат да карат на писта, не само на състезания. А да отидат на писта, може да отидете при Сашо сервиза, да ви каже какво имате нужда от нивото, ще получите изключително добър сервиз. Аз лично си пращам там всичките ученици, които идват при мен. Говоря за хора, които не са състезатели, идват за първи път. Знам, че ще получат гума, с която за няколко дни почнат да карат с наклон над 55 градуса. И нали, това е гарантирано. И става лесно. Защото сцеплението в този спорт, гумата прави мотора бърз. Доста. Мотора си излиза от завода и без никакви модификации, зависи какви гуми му сложиш. Му сложиш ни много хубави гуми, мотора лети. Нали? Гумите го правят бърз, нищо друго. Никакви други тунинги и модификации. Той просто си е готов. Липса му сцеплението, които му ги дават гумите. Това е Сашо. Благодаря ти. Аз само искам да ви поздравя. Трябваше, може би, в началото да го направя. Това е невероятно, което правите в момента. Знам. Жестоко. Знам, благодаря. Да, така е. Да. Готино и се получава добре. Аз пак казвам. И се надявам, че ще стане. И аз се надявам да има още такива предавания доста. Много се надявам. Силно. Да, за всички те момчета, които гледаме и момичета, които карат днеска, и за публиката, и за феновете, получава страхотно. Една моя препоръка така, не загърбвайте и другите две дисциплини. Мотокрос и ендуро, които също са доста интересни. Обаче това вече... Това беше тайна изненада, но ти я развали. Ще има включване от там, но малко по-нататък, както се казва. Да, благодаря ти още веднъж. Моля.